Здрасти хора, днес ще говорим за почивката ще говорим днеска. Не виждайте този свят за почивката на хората, дето се вижда. Не виждайте, дето се вика на почивката на хората. Вие се знаете, аз оставя вас не мира, обаче и друго нещо има хора. Хора, просто ще говорим за... Намерете, за да ебесите се момичетата вече, намерете. Добре момиче намерете, разбира се, за да ебесите се. Така ще печелите на този свят. Хора, Исус ще рождава вас, наистина. Вие се знам, че имате всичко, ама Исус ще града дава вас. Награда Исус Христос, разбира се. Награда. Може да намериш нещо, дето се вика запалка, 100 лева, така нататък. Може да се намери, да. И нещо друго ще говорим. Хора, ще говорим за... Вече робот куче да има хора, да скара хората, викам се аз. Някой да прави тези роботи вече и някой да прави робот куче, викам се аз. Викам си робот куче поне да има, да скара хората поне. Къде отиваме, ко правим, така нататък. Ко правим ние? Ами, оставя аз не мира, обаче... Хора, как да живеем този свят, хора, ние? Хора, как да живеем този свят, ние? С Исус Христос, разберете се, ще живеем и това е. Ще се покаем. Ще се покаем и молитвата накратко обаче и получваш. Се молиш. Каквото искаш, то е. Накратко само и това е. Обаче ти ли се молите накратко получваш. Така. Ами, хора, кой да каже хора? Който искат да правите, аз не съм така, че хора. Ами хора, време за не прекалявайте с този интернет много и 20 минути получвате, 20 минути получвате, да. И хора, крайно вече да се прави България, хора. Аз викам си, така викам си и нуждаем се от пари, хора. Ние нуждаем се финанси, имаме хора. Така се построя на вас, хора. Така се построя. Ние все едно сме богати, ами вас не ми оставам аз. Да. Това беше, хора. Чао, чао. До нови срещи, пак ще говорим.